Сега смятам да ви разкажа една история. Става въпрос за някаква простотия така. Не бе, не това бе. Да, верно. Става въпрос за другата история и това е за мизерията, която дебнеше иззад контейнера. Това стана в един не до толкова слънчев, доколкото мизерен ден, когато един не толкова обикновен човек намери едни обикновени кецове. Попов! Благодаря ти, Господи! Втора обувка! Господи, ти си железен заем! Втората смърди по-лошо, бе, по-нема се сеща се. Но се оказа така, че тези кецове не бяха просто дар от Бога. Или некъв педерас, некъв педерас е намерил кецовете, бе и доставил ето тук до контейнер, обаче намерил ми кецове, тук ще излизам с нови кецове, новия, старите супер яко ме кефеха. Братче, разбираш ли, това е трагедия, мълчали, само го хванем толкова подак. Опа! Абе, тапак, намерих си някакви яки чепици, супер са заеви, даже манко приличат на твоите дева, яките тия кеса. Абе, олигофрен, аз си ги тражим моята, ти ми се фукаш. Сега че те намерим и че те строша главата с тия кецове. Идем! Ти си бати смешнико, е! На кой че викаш смешник, бе, тапак? Я фани се обърни. Братче, това разбил твой заем. Бат! Тебе заем, това боли! Нема ми кецовете, не! Защо? И така, хора, това е краят на самата история. Бали тъпата история.